tus llamas me come una mengue bu pacta me da capia busca matio va tari bari bach me chames que bu pacta va Sari nenge but mango Irom ni but aftali Emuşe çavena Dike ne so maşu so Prinço eta deskuro Bari bako mo filo Neko vel amen gesa so Sari nenge but mango Irom ni but aftali Venha Ладно,
Митко беше същия преди 14 години. Опа, опа! Да. Аз искам да съм бъде да му дам. Айде, дела. Да не бъде. Та жена на доктор Тотев. Тя има две синове и сина му. Аз тук къде трогате? Вай, бути си поро, ди парва, стай. Парвушка, аз съм болични. Аз главата си давам наске, вместо това баси онорис. Втория митко. Втория митко. Аз главата си давам. Здравейте, пара пюре! Това става вас на майка си. Или как у нас? Български и тя иска да разбира. Много красиво това. Голям мъже стари, голям. Да, и тя иска да слуша докторка тя. Голям мъже стари. Тя да наша праве. Сложите ли му памперсизи? Да, да. Ай, са. Бай. На толкова момичета има едно момченце, да му живе и здраво да. Да, това момченце, мъжко. Ай, кара по тръла. Тръла. Говорите български. Той дяло ма. Дяло ма. Мъжката хубава, майката хубава. А на да, само ли? Нямаше затвор, беше цвет. Ще взема и свете, а... Обаче не слушаме. Не слушаме. Само... Не слушай. Само при майката, да, ма? Да, не иска да хлопа. Тя трябва да бъде само за ръце. Как трябва да бъде? Нищо му няма. Господа е с него, Господ. Е, катар трябва да бъде. Господ, ти ми дълзе. Исус, да, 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 Иса, Иса, Иса. Иса, Иса. Иса, Исус. Иса, Иса. Иса. Ой, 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 ой. Иса. Един нов живот. Ай, бела, бе. Грозно, ма. Виж го колко прави. Грозно, ма, брат, дара, ма, грозно. Виж, сестрата колика. Мълчи, ма, любите. Виж, грозен. Той не е грозен. Грозен, ма, грозен. Ай, ти си, ма, коя да я... Няма, ще аз взема и светяма за това беше. Няма нещо, няма нещо. Забравяйте, браво, женска карида. А ваше шоу, полека майко. Мъжко, мъжко. Сам вече. Хаме, Лаза. Ай, кара, бе, не хаме. Хво, свободни ли? Ари, пекел са ти. Şükürler olsun Allah'a.
Evimizin neşesi oldun, bir güneş gibi doğdun. Minik minik ellerinle sarılınca boynumuza, canımızdan bir parçasın, iyi ki girdin hayatımıza. Rabbim sana uzun ömür versin, İşin gücün hep rast gelsin. Her şey istediğin gibi olsun, melekler yanında bulunsun. Dünyamıza Айде. Да е жив и здрав с майката, с баща си. Да стане голям мъж. Като това, да се ожени, да има близначета, като желязото бе. Айде. Болдот кари камера, бе, лъл. Лъл. Ой, та поля маха, баба. Дай трудиш, бе. Айса. Айса. Сари вейса. Те ли керде чикта? Само плач, Сафир. Будто нормално кидал. Айде, дишни те. Чално на турки песня. Ади божно гила бита да ми на наш ти. Ади баба божно. Лука, кол той ща слага побей. Комната. Постави ме на седината. Ати! Ати, че гела бе? Мена гела. Ой, че мани да катя маша. Ачка, пирас парни. Маската дам да кай спаги, ма. Мама! Дай та гела се ви. Ти как се казваш? Любка. Сестра? Bianca. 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 Isa. Ya. Ani este mele ronda. So, so, so. Brusha. So, dai. Ei, liga te. Ari, oh, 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 oh. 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 Hadi, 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 hadi. Ula kadısı belindir. Ula, so, so. Ey, ama insana kal kat o mozgasa. So. Ha, hadi. Ay, hadi. Hadi, ben bakıyorum. Ama ben çıkamayacağım. Hadi, oh, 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 oh. Oh, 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 Айде, баба, айде. Айде, викате, маша, айде, дите вас на соси, баба. Айде, маша, ще ще да отмула става дома. Вик, подпара вас, да. Едро, едро. Ей, пирана, си да ви кинем. Айде, айде, айде. Той каро пили? Мене, към каро време, подпарай. Айде, айде. Айде, айде, айде. Айде, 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 айде. Айде, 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 Ай. Не, дедес, не, дедес. Да, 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 да. Тук ходиха да ме, че тето тео. Ай. Ода,
Hadi baba hadi kalk. Hadi hadi hadi. Ha onda da o sulu duruyor bak. La. Hey papu. Bien. Hey çorava dik çorayı tutun. Çorava. Diga. Hey. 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 Servola, servola. Açua. Gladen, gladen, servola. Açu. Hey. Hadi ya. Ver ne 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 ne. Hey. Vai, dar isso lá para papo. Ай, къде ромни? Ба, чола къде? Меровел нищо дава на лъски. Ай, на най-баба. Айде, баба, айде. Айде. Ай, хамилна. Айде, хамдором някоро. Кызларда дури ослу, бизде еркеклерде дурма. Шиптар ожа бу. Диксаптар да спех каригаты. Люлка, люлка се иска. А, те, трябва люлка да има. А, кида хаптором някоро. Ой, тъпоря маха. А, те, баба. На баба ръката чупена. Не може да го държи хубо. Е, кунава. Айде, баба, айде, баба, айде. Ау, баба, ди кеса хаптока. Ди кеса и баба, и баба, ди кеса баба. Ай. Дик манте нарувала. Кога сте месила? Да, си хнове, да, да. Да, още не, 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 виждаш ли? Не, не, виждаш тото. Познава, баба си познава. Исук, исук. Ой, тъпоре маха, бабо. Мала кошти. Майката тъй ще го люле, че да ни реве. Ами онак, саре е любка коро. Да те река на лалат банге. Виж как се отвори очичките, да е живо и здраво. Виж, виж. Да порасва, да отдъртява с майка си, баща си. Да има две близначета момчета. Да се пълни тая къща, весела да е, радост да има. И да фани една петиса. Айде, кошто гене. Няма. Халима. Нищо. Той на Господ името. Иса. Нарво машала. Трябва ти балка да расла с калина. Ай, али бока, саладина слъз, калина слъз, я. Капагел с. Алина. Ой, виж как се отвори очичките. Алина слъз, я. Та иска, виж. Ай, са хати. Виена, да. Е, кетърво. Търма. Виж, замълча, веднага замълча. Виж, му карта Лиляна да ли казва? Лоломия. Пеперова, да. Хами, да. Тъпоря маха, бабо. И къщенка вече, да, або те да лъски бахта са. На Господ волята да е. Ой, че е на къщенката. Ой, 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 ой. Ще върху кола е. Ай, сара чоле, баба, ки паги му сяте. Дади му Господ едно момче, той да се зарадва, да знае, да има две момчета, близначета. Само 6 кила. Али са 3 кила. Ай, че ли го? Мама, ма ти ми рвот. Иса. Не ме пар макя. Са 3 кила. Иса. Каба с бая. Че мадик се се остава. А, че отчеха. Те ще е гледат. Тева, те ще го гледат вас, Афет. Кой ще го гледа? Те, ами, кой ще го гледа? Не, аз си бака джек сам. Онарва. А, пожди. Онар, онар, бака джек, онар. Хайде, те, аз съм аз на место, и ще ни нас, Вайло, аз стара пана си са. И кате, дик, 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 дик. Ала, ала, по-руски туда. Айде, да е прегрес. Ай, рихаме, нали. Ай, да, здраво, састър. Састър, састър. Като желязо. А. Стави, де за откому да бях пратил? Мапуш би чал, дари е поли ма пиело хора, хай. Дай да им да видим с това. Лала, бело. Беше. Повариха. Тя кодан, че варе. Прегърни, аз съм. Налючат дума. Така.
Кой си по дяло? Ти ни ухадо навало прохурдо. А сам къде е? Кой се чувства по дяло? Да, вряд по шеса на муке с Андре. Деби? Корта са. Промолята рама мършоро. Суандана меркек чытты де. Ordan ideyiz bu kalara güleyler. Bebi saraz bu, saraz bu pa saraz da dica pa saraz da. O da dikela. Kamera açıyor. O kıskandı birçik. To je zato, še poraz. Дядя, не трябвам да капи. Да капим? Няма да дядо капе лаври. Ами дай да ври, трябва майката вънка ще пуши, няма да пуши. Добре дошли. Вода Дючихо, да? Малка, стаята малка, сате. Айди да мачо, айди маха. А? Дай ма един голям хол. Хол дай ма, да мой да ги събира, мама, няма хол. Ала, успеем да щарка да ми хол. Чидар, тем бе, адя. Ток мач. Минутка, соси. Ток мач. Ига, сте. Айди, чекни плечта. Да, мадо, мадо, надо сте. Опарка, мати качи е слад. Попари, кем дари, беше се са. Аз са на лапка. Айде, беше. Дай добавиш, че. Аз съм. Айде. Одълбахме до Диаса Дадаса, да живи на до цял живота. Протме и Диаса Дадаса. Ами. Ами. Беш, бебе, беш. Беш, беш баба мах. Беш. Дай на майла е барила. Потрала бе кабарила. Орнар бака джакона, Сафи. Те ще го гледа. Да, да. Да. Мал шоро, сел шоро, аз та бяха. Мал шоро. Айде, почту тороло. Иза. Почту тороло, почна да плачила. Кидал герлас би, баба герла, да си шна робела. Мала беш, надо. Бачи бело, хасаса, принасла ля да стал. Маска кала сплакила. Беше таки, нас е шел. Ай, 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 ай. Там лаби, да? Ай, нека на колко подхоляло, а на сучок. Майката много. А на съм ми стрятте керни. Майката. Подхоляло пар, педята че да стъс. Там ти няма подхоляло. Оправте на дъста мачилтус. Подхоляло да мавил, сосаси. А, ай, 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 за рекат мене мазили и шлеповто, а на сумски натор и шлеповто. Пани на сиерка, миром ни, керело рече пенде, рекати, пари на сиерка, миром ни, керело рече пенде, баро рекати. Oh,
Снимай лелята как зид дава костюмче. Еми, тъй са иска. Са суиски излезна лелята. Ще да гледаме са суискито. Това за ръчка тъчка. Жилетка и купи, жилетка. Ти към тя да сърбу хлеба, певачка. Ти баличка ни чна ли? Тя и кина лапа. Кера, кера, киндала ги, кера. ऐसे डोरे डाले काला जादू नैना काले तेरे में हवाले हुआ सीने से लगा ले मैं तेरा दोनों धीमे धीमे जले आजा दोनों ऐसे मिले जमीन पे लगे ना तेरे ना मेरे पांव